Големи катастрофи стават. Днешно време. Значи двете коли се движат там по оня път и този съвременния джип завия тука и аудито го врязва и той пада долу. Гледайте. Аудито се тръгна обаче. Там оня с синята буза караше аудито. Майко! Те го дигнаха във въздуха, бе. 68-56. Какво бе? Та линейка пък за кой идва? Тя минава само. И това е хора. Което мога да ви кажа. Чао! Ако това според вас е било интересно, дайте един лайк и се абонирайте. Subscribe button.